5 минутки до края на смяната. Край. О, пиленце, пиленце. Къде отиваш ти, бе? А? Къде отиваш ти, бе, момченце? А? Самолет ли караш? Старши сержант Самуилов, излиза от колата, веднага! Колата бързо да ти кажа аз на тебе. И документите да ми покажеш. Ей там, пред колата веднага. Документите момент. Кажи аз тук къде си ми фръкнал. Това тараляста. Айде. Тук. Това затваря ли са? Затваря се. А? Ти, господине, книжка имаш ли, бе? Ето е книжката, ето е. Новата. Така. А правилата за движение знаеш ли ги? Знам ги, как да не ги знам. Ти в града знаеш с каква скорост трябва да се кара, а? Питам ви, знаете ли с каква скорост трябва да карате в града и това отсечка, където има толкова много хора? Господин сержант, аз тако от работа излизам, детето да взема от градината, каква скорост тя и без това не може да дигне повече от 40. Абе, я не дей обяснявате на сержант Самуилов колко дига тая кола и колко може да дигне, бе. Не ме притисвай тука, защото караше с 51 км в час. Ясно ли те какво значи това? Това е цял километър над разрешената скорост. Сега ще видиш ти, като ти изтряскам 200 евро глоба, защото ти застраховка нямаш, ще се изви свят направо. Ще пълзиш друг път. Стига, бе, старши, моля се, бе. Стига, бе, аз целия с колата 200 евро не струвам, бе. Заплата 10 лева, 20 там и аз се събират Ти на куп мене с гълни бърче, деми, ще да. ги плащам, бе. Майко! Тия ми скъсаха нервичките, бе. Шамарът пристига до тук с БМВ-то. Хайде всички пички скачате в просто сето. Аз е тук на земята, пари, коли, жените. Кой свирна? Кой свирна, бе? Ти ли свирна, бе? Кой свирна, бе? Попитай, бе! Кой, бе? Сега, глоба ли да плащам или да му кажа кой свирна, а? Това не е стихията, виновен ли съм?